Добро утро! Епизод номер 197 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е историята не е в историята. Под история имам предвид историите, които циркулират в офисното пространство или в производствените цехове, и още по-точно драматичните истории или драмата, която се създава поради една или друга причина, драмата, която създава така шум и разсеяване на вниманието у хората, но още повече хаби голяма част, драматично голяма част от енергията им, от емоционалната енергия, и в края на деня в някои случаи без хората много да са свършили кой знае каква работа, са изтощени емоционално, защото са били в режим на драматизиране на някаква история. Сега, имаме една интересна книга, която бих ви препоръчал, където по-пространствено засяга тази тема за офисната драма, и това е на една американска авторка Сай Уейкман, и книгата е Reality Based Leadership. Всъщност самата авторка прави много интересно замерване за нивото на драма в няколко американски болници. И стартира с една много интересна история, в която правят нововъведение в една верига болници на нов софтуер, с който лекарите и сестрите да обновяват и да поддържат досиетата на пациентите си. И дългосрочно, с добрата идея този нов софтуер да бъде по-удобен, да могат да се използват и да се правят репорти, отчети по-бързо, с повече графики. Т.е. има добра първоначална идея, но тази добра първоначална идея среща сериозен отпор от всички потребители, почти от всички потребители. И всъщност те тогава наемат като външен консултант авторката на тази книга, Сай Уейкман, която иска да анализира всъщност на какво се дължи и по какъв начин да адресират и да продължават това съпротивление, при положение, че са инвестирали много пари в софтуер, имплементация и така нататък. И това, което се оказва, е много интересно, а именно действителност лекарите и сестрите всъщност се опокват поради това, че въвеждането на новата система всъщност им усложнява работата, вместо да я прави по-лесна. Но това не се дължи на самата система, а се дължи на естествената първоначална преграда на създаване на нов навик. И те правят замервания в различните болници. Се оказва действително, че използването на новия софтуер увеличава обработката на досие на един пациент с около 1-2 минути. Тоест, действително има обективни данни за това, че се увеличава тяхната работа. Но правят и нещо още по-интересно. Замерват и също така не само времето, което физически им отнема на хората да обработят тези досиета, но и колко време всъщност се оплакват за това, че губят една-две минути повече. И резултатът е фрапиращ, от гледна точка на това, че средно измерват нещо от порядъка на докато работят по едно ново досие, съответно това медицинско лице, което работи с информацията на пациента, се оплаква от нововъведението в рамките на 10-15 минути. Дори да вземем консервативната граница от 10 минути, при положение, че има 2 минути повече работа, но за тези 2 минути повече работа хората се оплакват 10 минути. Това означава, че точно 5 пъти повече време хабят в драматизиране. И аз се замислих всъщност това какво означава, ако направим препратка към офисите и производствените халета тук на нашата територия. Така, по-скоро интуитивно, винаги съм имал такова усещане, че има такъв някакъв буфер на драматизиране и на истории. И това обаче не е задължително да е нещо лошо. Защото от една страна това драматизиране или тези истории могат да показват всъщност, да подадат сигнал, че има нещо, на което трябва да се обърне внимание. Тоест не е задължително само това, че хората се оплакват от нещо, то да не бъде основателно. Но нещо друго ми направи впечатление всъщност, че емоционалната енергия, която се изхабява в
това драматизиране многократно надвишава енергията, за която е необходима за преодоляване на, това, на тази малка промяна, каквато може да бъде, да че е нов софтуер. Така че замислете се по този въпрос във вашия офис или във вашето звено или във вашия екип и организация. Какво е съотношението между времето, което е необходимо за да имплементирате нова промяна и времето, което хората хайбят в драматизиране на тази нова промяна. И в този конкретен случай съотношението беше 1:5. Интересно е да го видите и всъщност да го артикулирате, и, за да бъде адресирано това нещо, защото хората, с които работите, самия факт в момента, в който го забележат, това съотношение, каквото и да е то, то малко по малко ще почне да намалява. Защото моето вярване е всъщност във всичките ми разговори, във всички срещи, които провеждаме с клиентите, всъщност това изпъква много ясно, че хората искат да се свършат добре работата. Тогава, когато обаче влизат в история и драматизират, това е по-скоро, защото следват някакъв естествен импулс да бъдат разбрани, да бъдат чути и така нататък и така нататък. И си мисля, че като менеджер и ръководител на екип, ако дадете това пространство, хората да бъдат чути и видяни, това оплакване примерно 10-минутно може да бъде съкратено или дори да изчезне с течение на времето, докато ако не обърнете внимание на хората, това оплакване, тези драми, тези истории могат да си тъкат с месеци. Замислете се по въпроса дали в момента правите някаква промяна, която създава многократно по-голяма драма и много повече истории за самата промяна, и т.е. оголемява и хиперболизира болката, вместо да адресира. Ако има такива драми и такива истории, всъщност те са там заради вас, заради менеджера на екипа, не заради самите хора, защото това е естествен импулс при тях. Но вие, както винаги съм споделял в предишните епизоди, получавате това, което толерирате. И толерирането не означава задължително стимулиране. Толериране също така е игнорирането. Тоест да игнорирате това, че хората искат да кажат нещо. Чувстват се неразбрани, нечути, невидяни. Това също е толериране. Обратното на това съответно е адресирането. Осветляване на, на това, което е, се прави, нали, по коридорите, около местата за пушене на цигари и така нататък. Така че, обратно към темата, ако трябва да направя препратка, че историята не е в историята, истинската история, истинската нишка почти никога не е в историите, които се разказват хората, т.е. в тези драматизации, а на по-мета ниво. Тук естествено се заслужава да погледнете тогава, когато хората си разказват различни истории или хиперболизират и реагират по-емоционално. На две неща. На първо място да обърнете една част от вниманието ви да бъде насочено към реалните факти, които споделят, но още по-голяма част от вниманието ви да бъде на мета ниво. Всъщност, ако приемете, че историята не е в историята, какво всъщност иска да кажат хората, когато се оплакват? Защото обратно към пример, с който стартирах с историята в началото на подкаста, с 2-минутна повече работа коства на болницата 10-минутно оплакване средно и драматизиране. Но хората всъщност, когато се оплакват, всъщност едно от оплакванията беше, че когато се оплакват, всъщност те не се оплакват само заради самия софтуер и промяната в софтуера, а се оплакват заради много другите неща, които са се насъбирали с течение на времето и сега просто имат официален повод да се оплачат за нещо. Така че с това бих искал да завърша този подкаст епизод, а именно да ви поканя да се замислите и да изследвате историите, които и драмите, които драмите в дебели кавички, естествено, които се които циркулират в екипите ви. Ако историята не е в истинската история, коя е истинската история? Тоест, замислете се, обърнете внимание и може би трябва нещо да адресирате или да артикулирате или да изслушате някой, за да видите коя е истинската история. Това беше за мен от днес. Хубав ден и до скоро!